може да преодолеем силната тревожност, независимо дали става въпрос за хипохондрия или социална тревожност или друго тревожно състояние с повече телесни симптоми, е много важно да имаме предвид, че е необходимо да изградим по-добра връзка със своето тяло и със своя ум. Все още много хора се опитват да преодолеят тези състояния просто като спрат да чувстват тревожност или си внушават, че отутре всичко ще е наред, така със сила на волята просто да спрат да чувстват, да усещат някакъв дискомфорт, съмнения, негативни мисли. За жалост този подход не работи. Необходимо е да изграждаме нови взаимоотношения със своето тяло. Както при една хипохондрия вече нямаме доверие в усещанията на тялото и нашия мозък не може правилно да тълкува различните усещания и да прави разлика между опасно, безопасно, нормално и ненормално. Както при една социална тревожност вече не може така спокойно да стоим някъде навън сред хора, а ума ни постоянно отива в катастрофални мисли, какво и как ще се случи, кой как ще ме осъди, изкритикува. Имаме една чисто такава реакция на нервната система на опасност и сме постоянно на щрек. Във всички тези състояния е необходимо постепенно, ден с ден, да тренираме практики за успокояване на нервната система. По-бавни издишвания, контакт с тялото, да си върнем усещането за живост на тялото, а не да сме в това постоянно сковано състояние и да сме на щрек. И това изисква време и практика. Поне 2-3 месеца ежедневно подхранване. Но когато започнем да мислим от позицията не да спирам да чувствам и да усещам и да нямам определени мисли, а да подхранвам своето тяло, своя ум, да се уча на изживяване на емоциите, на тяхното чувстване и възможност да ги преживявам, да ги яхвам като една вълна, която след това естествено отминава, а не просто да се боря и съпротивлявам, да не мисля и да не чувствам, а мисля в посоката на подхранване и грижа, тогава нашия ум, нашия мозък, тялото много по-бързо се успокояват. Защото аз вече имам една правилна нагласа и отношение и много повече съм в контрол. Защото в предишната посока аз не мога да спра да чувствам, да усещам тревожност, да мисля някакви негативни неща. И това създава все по-голямо усещане за опасност, за липса на контрол, за липса на сигурност. И човек много бързо се изтощава и изпада в такива по-депресивни състояния. Докато от позицията на подхранването и разбирането, че това е нещо, което аз е необходимо ежедневно да се грижа, има такива лесни практики с дишане, с допир, с фокус на вниманието, вътрешния диалог и какво точно си казвам, как преминавам през своите емоции, как ги назовавам, нормализирам, как се подкрепям. Всичко това дава усещане за контрол, защото аз вече имам ясна структура какво и как да правя, имам повече разбиране защо е необходимо и така и мотивацията, и волята, и цялото усещане отново за контрол, за сигурност са много по-на моя страна и по-лесно започват да идват желаните промени. Така че помислете върху това, което днес поделям в това видео. Вижте как ви се променя усещането към състоянието, когато гледате от позицията на нуждата за подхранване на моето тяло, на моя ум. И че това е процес на изграждане на по-добра връзка с тях, а не просто да спирам, да чувствам, да усещам, да мисля. И как това е една от грешките, просто този подход, просто да искам всичко да спре от утре, аз се надъхвам, че се чувствам добре и днес нищо няма да усещам и нищо няма да мисля, води до по-силна тревожност. Повече по тази тема може да откриете в книгата ми "Отвъд тревожността".